Здравейте, добре дошли на видеооглед на многостаен мезонет, находящ се в ЖК Бояна. Намираме се в долната част на квартала, близо над Фантастико. Това е бърз преглед на дневната. В входното антре е мокрото помещение, в което са инсталирани перални и сушилня. Имаме и едно складово пространство, което е под стълбището. Ето е дневната част. Започваме от кухненския кът. Наистина голяма кухня, напълно обзаведена, оборудвана, садомиална, микровълнова, кафемашина, кухненски остров, който в единия си край завършва в безкрайността. Маса за хранене, става и за 4, и за 6, и за 8 човека. Можете да погледнете каква панорама се открива към планината Витоша. Дневната част, напълно обзаведено и оборудвано с мека мебел. В другия край на това ниво е кабинетът, който се използва в момента като детска стая. Би могло при нужда да се върне предназначението му за кабинет. И нека се качим на второто ниво, където са разположени спалните, Г-образна стълба, обезопасена за деца или домашни любимци. Качваме се към спалните. Първата спалня, която в момента се ползва за работа, има леки скосявания, но пространството е достатъчно голямо и светло. Две от спалните имат обща баня, която сега ще погледнете. Всичко е напълно обзаведено и оборудвано. Подовата настилка тук е ламиниран паркет. Ето я детската. И стигаме до родителската стая, която е самостоятелно свързана с стая гардероб и самостоятелна баня с тоалетна, още един брой. Гардеробната стая и баня с тоалетна. Ако нашето предложение ви е заинтересувало, заповядайте на място да разгледате имота.